Какво имаме сега тук? Porsche Cayenne 958 с монтирана алармена система Pandora Light Plus. Пълни команди на цялата система. Отваряне на прозорци, задействане на светлини, запалване на автомобила, което ще покажем всеки момент. Ето автомобила запали. Музиката е невероятна. На дистанционното изписва информация за състоянието на автомобила, напрежение, разход на гориво, температура, външна, вътрешна, на двигателя. Пълна програма. Заключваме автомобила. Това беше всичко от нас. До скоро!